състезание по имитация на слухове за Кремал Марина Гивач. Надяваме се, че тази година, не се надяваме, виждаме, че тази година повече хора се записаха, т.е. повече хора се престрашиха. Да им пожелаем успех и няколко прекъсни от колегите от изпълнителната агенция за добро начало. Здравейте на всички, какво правим? За да продължи по-бързо състезанието, пускаме първо състезателите за белочела гъска, след това за хищници, след това деца за лекоглава патица и най-накрая майсторския клас за лекоглава патица. Митев! Още 4 останаха. Той между другото едното момче го няма. Не, Милан! Това е! Това е! Давай, записвай, записвай! Кой ще останеш? Тегли! Няма срам! Номер! Казате номера, че Милко е сърди. Боян Банев 4. Боян Банев 4. Това науча 5. Йосиф Сенев. Тегли, ти чакай, тук, да запиша. Давай. Три. Три. И е номер едно. Едно. И този останал номер. Три децата, бе. Дигаме! Пак ще да ги има на награда, бе. Не си, бъка смете. Право, че чакайте да ги казвате номерата. Да, и чакайте тук да кажем номера. Четвърт. Аз съм за най-четвърт. Колегата е дал 4. На втория съд, браво! Браво! На втория състезател колегата е дал 5, аз съм дал 6. Тоест победител е втория. Тъй като третия... Чакай, третия? Третия е канадска гъска. Абе, моля, че са канадска. Няма, казах, гъска ли? Той е на трето място, човек. Казах ми голяма белочела. Идеално! Ама не, честно е! Няма честно. Идеално е! Супер! Аз като чух канадската гъска, веднага ми дойде на акъла и киселото зелие работа.
Де? Първият, който беше, от мен има 6. И от мен има 6. Вторият колега, който беше, от мен има 5. От мен има 6. Така че победител е първият колега. Вторият остава втори и третия победител, който е в това нацвиране, е участника с номер 2. Кой беше? С една дървена свирка беше едно. Браво, момче! Браво, момче! Кой остава трети? Бравото, момче! Оставалите резултати? Значи, първия има 8. Първият състезател има 5 от единия съдия и 5 от другия, 10 брой. Второто дете. Съдиите, започваме. Thank you.
Няма. Така, готови ли сте? Журито. Bye.
Георги Медаров. Браво! На първо място е Манол Русенов. Браво! И на четвърто място остана Атанас Гуджев. Браво! 12 часа вънка награждаването и там ще я помоля всичките да пуснем мелодиите, както го правим традиционно. Добре. Добре. Колеги, само нещо. Да, вместо да дигнете малко нещата, вие по-плохо свирихте. Точно това искахме да кажем с Божо. Втори рунд, не знам, вместо да се дигне нивото, малко падна, въздуха ли ви се промени, но на първи рунд определено всички свирихте по-добре. По-добре. Нали, като цяло. Друго нещо. Направихме видео. И във видеото пишеше какво се изисква. Нали? Изисква, идеята беше такава. Имате ятопатици, които са много далече, опитвате се ги приближите. Каква е логиката? Когато има ятопатици, което е много далече, ако започнете състезанието с хранен звук или с тиха нота, няма логика в това нещо. Те не могат да я чуят. Идеята е, щом ятото е далече, трябва да се почне с силно и нали, по-слабо, по-слабо и така нататък. Говоря нали, за идеята, за съдиите, какво сме погледнали, нали, чули и така нататък. И давайте!
Я буду его хранить. Па-па! Айде, запишите, сега. И така да започнем към завършека на нашите състезания. Знаете, тази година за първи път имаме категория деца. Явиха се, записаха се 3 деца, заявиха се 2. И на първо място е господин Георги Медаров син. Първо място. Моля, аплодирайте го. Да. Да. Честито. Грамота, една патица и една турбичка. Пълна с рекламни материали. Сперушина. На второ място. Наско Илиев, да заповяда. До година да сте по-добре. Браво още един път на лицата. Браво! Така. Направихме и категория хищници. И така. На трето място Красимир Богданов. Браво! Да. Честито. Така, остани тук, чакай, остани тук. На второ място Иван Лулчев. Браво! Честито. На първо място Боян Банев. Той ни показа как и с консервна кутия може да са мамат хищниците. Нали? Свирката е от консервна кутия. Нещо такова. Заповядай. Малко напред издесте да ви направят хубави снимки. Да. Категория белочела гъска и към тях са присъедини една канадска гъска. На трето място Иво Дамянов с канадска гъска. Да, честито. Заповядай. Да. Иво, стани тук. Да. На второ място Пламен Кибритев. Айде по-бързичко, де. Стига, не му дай зоро. Да. Честито. И на първо място Божидар Николов. Те затова не го пускат никъде на лов за гъски, защото ги събира. Но иначе свири на свирката. Някой ще направи снимка. Аре, Мишо. Нали прак кип, бе? Пари път, бе. Пари път на грани. Благодарим. И така, за най-успорваната категория, за която се явиха 14 човека, имахме първи кръг и втори кръг. На трето място Ангел Василев. Къде е той? Айде, Ангеле! В тази вашата категория ми мирише на корупция. Грамота, купа и една много хубава свирка, другия път да се явиш с нея на състезанието. Браво! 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 Браво!